Здравейте, това е смешен клип. Как Теодора ладе топцата. Какво беше това? Fuck are you? Ти на мене бе! Shit, motherfucker. Теди тъпата се рева в кокошките. Така, мерси. Теди тъпата се рева в кокошките. Бум мама бум мама бум мама бум мама бум мама бума бум. Бум мама бум мама бум мама. И така, това е клип за Баба Ти БГ и геймплей БГ. Така че